Председател, уважаеми колеги! Уважаеми господин Кутев, аз не видях да сте направили предложение към този закон, като не сте член на Комисията по култура и аз не съм. Но смятам за свой дълг, така прецених, че трябва да участвам в направата на този закон и в допълнителните текстове към второ четене и въобще в цялата тази материя, защото наскоро имахме среща с представителите на Парламентарната асамблея на Съвета на Европа. И когато разглеждахме техния доклад, предния, тъй като се готви втория по механизма за сътрудничество, ми направи впечатление едно изречение, че анализа на медийната среда е базиран само на информация, получена от неправителствената организация Репортери без граници. И аз си дадох сметка, а там България е критикувана жестоко. Една друга класация ни поставя на някакви места след слабо развитите държави. Тази класация се прави пак от неправителствена организация от кръга Сорос. Ние като народни представители ще гледаме как тези неправителствени организации изготвят доклади, цели абзаци от доклади, които са абсолютно неверни или поне много спорно верни. И вие сега тук от тази трибуна кажете, не е мое задължение. Окей, ма аз смятам пък, че е мое. И ако това е опит да вървим в тази посока, аз силно се надявам, че този опит ще бъде отразен в следващия доклад. Защото той е положителен опит. Защото той отговаря на неверни в доклада твърдения. Той отговаря, той не е опит за пиар акция на едно лице, а той е пиар акция на България и на медийната среда в България. Защото не може да се правят класации, които категорично не отговарят на свободата на словото в България. Мястото, което е дадено на България, аз твърдя, че не отговаря. И много други журналисти, главни редактори, издатели го потвърдиха в свои публикации, в медиите, в своя анализи по този повод. Така че, уважаеми колеги, благодаря за подкрепата за закона. Бъдете абсолютно уверени, че правим една крачка за това България да не бъде клепана по този начин, медийната среда да изсветлее, да отговорим на онези изисквания, които все пак са справедливи като оценки, като част от оценките, които ни се дават, и да подобрим тези оценки. Този закон е за това, а не за да прави пиар на то или на оне. Благодаря, господин Цонев.